Ако между повечето представители на Elitebook серията на HP, визуалната и техническата разлика е едва доловима, то при 830 G5, който виждате на екраните си, разликите в сравнение с предходният модел са значителни. Той не просто се явява фейслифт, а коренно различно устройство. В това се убедихме в първата част на видеоревюто, което DigitalBG посвети на тази интересна машина. За да не ви преразказваме всичко, което разгледахме и тествахме там, в случай, че сте пропуснали да гледате въпросното видео, директен линк към него има тук долу. Когато го представиха, HP споделиха, че Elitebook 830 G5 е sub-ноутбук, което накратко значи компактен лаптоп. Повечето представители на този клас обаче са с 12,5-инчови дисплеи, доколкото тук имаме цели 13,3, което прави зрителната площ доста по-удобна за работа, като в същото време тялото на 830 G5 не е прекалено голямо. А сега ще продължим с техническата част на дисплея. Той има IPS матрица с FHD резолюция и в четирите разновидности, в които се предлага модела. Да, HP е марка, която почти винаги предлага на потребителите възможност за избор на конфигурация, а във високият Elitebook Business клас. Това е направо задължително. По тази причина 830 G5 може да се конфигурира с дисплей с 220 нита яркост и 67% sRGB. Всичко е въпрос на личен избор и нужди, но най-оптималният вариант е предпоследният, който тестваме и ние. Като тук ще отбележим нещо любопитно. При заявените от производителя 300 нита яркост, тествайки дисплея, ние отчетохме над 330, което е една доста приятна изненада. Обикновено производителите се случва да дадат някоя и друга по-висока от реалната характеристика, но тук се случва обратното. Знаете ли, че HP дава възможност на потребителите сами да конфигурират хардуера на своя бизнес лаптоп в Elitebook серията? Да, според индивидуалните си нужди, може да изберете CPU, GPU, RAM и Storage. Още полезна техническа информация, свързана с HP Elitebook 830 G5, ще научите в нашата трета последна част на този видеообзор. А до тогава, както вече споменахме, линк към първото видео можете да намерите тук долу. Директен линк към цялото видеоревю, в което представяме дисплея и други интересни технически неща, свързани с новия Elitebook, можете да намерите в описанието.